Хайде! Снимаш, кажи. Снимам, айде! Снимай. Се гледа. Давайте, снимам, постоянно играйте си там. Давай, казвай. Снимам. Снимаш? Снимам! Ай, ставай, само казвай тега, чек. С телефони трябва да е тук. Не трябва, ма. Бастивай това, бе. Чакай сега. Само казвай, 1, 2, 3. 1, 3, 2. Една салатка да ти изкарат ходилник. Ало ми казва 2, 3, 4. Айде, мен ма слушайте, давайте. Чакай сега. Давай. Да. Една салатка да ти изкарат ходилник. О, не мога, чакай, много. Ей, трябва да се задуша. Айде, бе. Малко ръки, чакай малко. Дай на мен тук. Ау. Ау. Какво? Влезни в роля. Манята чаш ще пълня фаниш. Значи, една салатка ти изкарам в ходилника. Мале, какво има на този човек? Не, какво искаш да кажеш? Какво говори? Какво говори този човек? Не знам, човек, ай, давай. Ама стига. Айде, снимам. Една салатка да ти изкарат ходилник. Аре, бе. Стига Стига, бе. Стига се усичи. Разсмията, бе. Какво да разсмием? Да. Айде. Една салатка да ти изкара от ходилника. Аре, ти го кажа. Как? По-бавно, е така по-сериозно. Няма го да правя. Да. Една салатка да ти изкара. Айде. Чекай. Една салатка да ти изкара. Аре, чекай. Защо ти почваш, айде. Става, спира го това телефон, ти каза 1, 2, 3. 1, 2, 3. Една салатка да ти изкара. Айде, чекай. Айде. Тя малко почивка трябва да се. Беше сериозно, наистина. Айде го направи ти, защото... Давай. Една салатка да ти изкарам от ходилника.